Здравейте! Днес ще бъде предимно слънчево. Максималните температури ще бъдат между 24 и 29 градуса, много високи за тази част от годината. Вятърът ще бъде слаб от югоизток. Утре в северо-западна България вятърът ще се усили. Облачността ще започне да се увеличава. В понеделник вече температурите ще бъдат по-ниски от обичайните за тази част на годината. Понеделник ще бъде ветровит, облачността ще се увеличи и ще има места с валежи. Във вторник и сряда също ще има райони с дъжд. Тази събота продължава. Останете с нас!